покаже ли това? Той какво ти е показал, какво може да си свириш и после ще го свириме заедно и ще покажа още нещо ново. Може да пишем малко ноти. Знам две до ремита, мамо, тръгнал кос, джингъл бел, Добре. А знаеш ли коя нота е си, коя е до? До тук няма. Има до. Да, браво. Ти как го правиш толкова гладко? Много години съм свирил на китара. И ти много години като свириш. Аз съм почнал да свиря, когато бях колкото тебе.